Здравейте! Продължаваме с гостите и днес на гости ни е една дама, която е специализирала дейността си в зоната на обществените поръчки. При нас е Антония Котларска, колега от университета. Благодаря, че дойде и първата дама, както се казва, най-малкото за разведряване на обстановката. Малко да разкрасиш нашето студио. Което няма да е много трудно преди това, че сме до момента тук от една страна. От друга страна, говорим на тема, която поне за нас с колегата Караколев е така доста непонятна. А пък така с радост и двамата приехме това, че се съгласи да дойдеш при нас. Всъщност, защо е важна тази тема? В днешния подкаст искани са и на тримата, поне в предварителния разговор, така се разбрахме, да стане ясно, да стане малко по-достъпно. Да, аз първо много благодаря, че приехте тази идея. Темата според мен е важна и интересна, защото засяга доста голяма част от общественият живот и всичко това, което пряко ни засяга като граждани, от което масово хората се интересуват предимно по неформален път през масовите комуникационни канали, медии, но в същото време и за тях също е доста далечна и доста трудно си обясняват някои процеси, които... Изразявайки недоволство. Изразявайки своето недоволство. Смятам, че би било полезно, след като изясним някои основни моменти, да внесем една така яснота за елементарни неща от типа на защо, примерно, тази година снегопочистването, примерно, не е на достатъчно добро ниво. И тази година. Кой как понася отговорност за това и какъв е всъщност процеса, за да се осигурят тези важни за нас услуги, доставка или строителство, за да... И на какво се дължи това цялото забавене? Понякога можем да го контролираме, да допринесеме за контрола, вероятно. Ние от сега казваме, че двамата сме така доста обрани в това отношение. Парадоксално, защото обществените поръчки в самото си още име съдържат общество. Което възлага. Да, от друга страна пък ние черпим информация за обществените поръчки само по медиите и малко така гледаме едностранно на нещата. Пак това не се случва, пак нещо са объркали, ремонт на ремонта. В днескашния подкаст ти ще обясниш на нашите зрители как могат да осъществяват гражданска инициатива, дори до степен до контрол и как се случват въобще целият процес. Така че и за нас какво представляват по естеството си, да надигнем малко завесата, защото за мен поне, аз си спомням като бях студент, чувайки обществени поръчки, си казвам, това е нещо, което хич не разбирам. Административна работа. Да, нещо, което за мен е непонятно. Да. Тоест, кога се случва, кога се възлага, защо се възлага, каква е идеята и целта въобще на тия работа? Закон за обществените поръчки най-общо се прилага за всички случаи, в които се изразходват публични средства, средствата, които се получават по европейските фондове и програми, средствата, които са предвидени за водоснабдяване, за строителство, за пощенски услуги, за електричество. Във всичките тези случаи се прилага, така най-общо казано, Закона за обществените поръчки, като в самият закон има определени конкретни стойностни прагове, при които когато са над определена стойност, определена доставка, услуга или строителство, следва да се проведе процедура. До тези стойностни прагове възложителите имат възможност да възлагат директно
без да провежда такава без процедура. да провеждат такава процедура и съответно директно да изберат изпълнител, да сключат договори, съответно услугата, доставката и строителство да достигне до нас. Ами не е в тях. Преценката за избора на изпълнител е изцяло в тях. Няма задължение за изготвяне на конкретни критерии, на други законови ограничения, които въвежда, нали, закона за обществени поръчки. Дори няма ограничение за сключване на договор. Нали, може директно да се разплати конкретната услуга, доставка или строителство. И единствено само, нали, за определени случаи, нали, за строителството вече, нали, се изисква да има сключен договор. Всички останали случаи може дори директно да се разплати. В тези... Тоест на общия пазарен принцип. Няма, на общия пазарен принцип. Идвам от тебе, купувам си те цигари, примерно. Точно да така. Няма изискване дори за оферта. Под възложители какъв смисъл влагаме? Възложителите, това са всички организации, които разходват публични ресурси, като те съответно се делят, нали, на публични и на секторни. Тук вече няма, нали, толкова секторните, примерно, са в сферата на водоснабдяването, на електричеството. Пощенските, мисля, че също бяха секторни. Примерно Български пощи са секторен възложител. Те също използват, са длъжни да прилагат закона. Детските градини, училищата, да, те също са възложители. Всяка една администрация, нали, която ни е така са ни общо известни. Общините, всички общини също са възложители по закона за обществените поръчки. Този праг, за който спомена, какъв е като финансово изменение? Или е съобразно това, което се възлага? Не е съобразно. Има си конкретни стойности, които са заложени в закона, като за различните обекти на обществената поръчка, нали, за доставки, за услуги един, за строителство е друг. В сектора. Охрана, нали, е различен, но те са конкретно определени. В зависимост от това възложителя какво ще трябва да възлага, в кой от тези обекти или сектори попада, той, нали, прилага съответната процедура или стойност. Съответната, да, процедура или стойност. Тези прагове бяха значително по-ниски до миналата година. От началото на тази година са вече доста по-завишени. Примерно до 50 000 лева към настоящия момент в общият случай, защото има и определени случаи на услуги, които попадат в едно приложение към ЗОП в сектора, нали, социални услуги, където прага е и по-висок. Мисля, че вече е до към 70 000, може би вече може и още и той да е нараснал. Това, каква оценка му даваш? По-скоро е добре ли или по-скоро е зле? И какви са и плюсовете и минусите на тези това неща? От една страна е добре, защото се осигурява една бързина, оперативност в работата и възможност за бърза реакция, осигуряване на нещо, което е жизненно необходимо или за самата администрация, или за нас, нали, като... Публичния сектор, за публиката. За публиката, да, план, точно така. От една страна това е добре, от друга страна и не съвсем, защото пък няма тази прозрачност, както е при провеждането на една процедура. Тоест, ние с вас не знаеме как е избран този изпълнител, по какъв критерий, какви са условията на договора. Те не се качат в регистъра на обществените поръчки и съответно, който е общо достъпен за всички, всеки, който има интерес, може да влезне, той е публичен и може да прегледа една обществена поръчка, като там види какви са параметрите, които са зададени за изпълнението, може да види условията за участие, сроковете за самото изпълнение, може да види и договора. При изнасящите възлагания до 50 000 лева това няма. Да, там няма такова задължение и не се. Сивота, така да се кажем, на тъмно. Остава, да, в по-скоро на
на вътрешната организация на самата администрация. Нямат... В сивота. Да. Нямат Аз искам само да го тази... облека в някакъв пример, ти ще ме поправиш, ако греша, дали съм те разбрал правилно. Детска градина, която се нуждае от основен ремонт на покрива, на стойност 49 000 лева, би избрала фирма, която й е угодна. Точно поради една или така. друга причина, без никакво обществено обсъждане или там конкурс. Да. Ти ще обясниш каква е процедурата след малко. Но Да. ако стойността на ремонта е 51, вече ще влезем в светлия прожектор на обществените поръчки. Да, стойността тук не е коректна, защото за строителството, нали, са малко по-високи праговете, не е 50, нали, по-високо е. Там пък по-висока е стойността, да, по-висока е стойността, но иначе да, това е принципа. Okay. Като се достигне до определена, нали, когато сме под определената в закона конкретна стойност, те могат с пълна оперативна самостоятелност да решават кой ще бъде изпълнителя и как да процедира от тук на сетне. Как това, да между другото, веднага ми идва... Пак казвам, това си има и своите положителни страни определено. Даже е жизненно необходимо на моменти, защото след малко ще споменем какво представлява процеса по възлагане на една обществена поръчка и колко хора следва да участват в него, нали, служители и административен капацитет, колко дълго продължава. И много често се случва така, че да се случи, нали, такова забавяне, което да ощетява всички нас. Ти много добре изкара веднага и плюсовете, защото така благодарение на преценката и самостоятелността, която се възлага в органите на управление, примерно директор на детска градина, така нещата се случват. А пък това е жизнено важно. В противен случай ще стои неремонтирана много време, особено пък ако има злоупотреби, каквито има от типа на злоупотреба с право да обжалваш, да забавяш избора на крайния изпълнител. Предполагам, че тези неща помагат нам. Мене нещо друго веднага, нали, предвид тези стойности, макар и за строителство да са по-високи, веднага ми идва като някаква възможност и надявам се да има механизми за контрол на тия варианти. Ти повече знаеш от мен, но ако, например, една стойност като абсолютна стойност е на прага, по-скоро над прага, но в идеята да я прикрия и я раздробя на отделни дейности само и само за да мина, предполагам, фащат да има органи, които се занимават с това нещо. По принцип, да, действително е така, но това е един от основните принципи в Закона за обществените поръчки и това е една от най-големите санкции за възложителите, когато се разделят обществени поръчки, това, което казваш ти, раздробяване с цел да се заобиколи провеждането на процедура. Да. Така че това е взето предвид и от законодателят и съответно санкцията е доста висока. Всеки един предмет, те така се за да не се допуска, нали, такова раздробяване, се взимат под внимание предметата на всяко едно възлагане и съответно той дали е сходен на друг, който следва да се възложи. Има си номенклатура, нали, с CPV кодове, които са описани доставки, услуги и за улеснение на възложителите да могат да се ориентират кое да речем може да се комбинира или кое с кое трябва да върви или пък кое не можеш да възлагаш. Нали. Те пак отделно могат да се възлагат обществените поръчки. В смисъл не е казано, че ти като имаш строителства, трябва да възложиш строителствата в една обществена поръчка за цяла година, защото това чисто практически е невъзможно да се случи, но за всяко едно строителство, което ще възлагаш, примерно в рамките на тази една година, трябва да проведеш процедурата, по която попада общата стойност на всичките. Така че обединява ги, за да гарантира яснота, прозрачност. Да, така че да се гарантира, че те ще бъдат проведени по процедура, точно която ще даде възможност за конкурентност, за прозрачност и добре, значи законодателят е изградил превенция. Степен. Има, да, разбира се, те до голяма степен част от нашите решения, нали, които са в Закона за обществени поръчки, са приведени в съответствие с европейското законодателство и директивите в тази област, така че ние не измисляме, така да се каже, нещо иновативно и ново.
По-скоро съобразяваме това, което е на европейско равнище и малко си вкарваме български елемент. Този български елемент явно много носи горчилка. Това ме притеснява, защото тарикащината е типично българско. Нали? Преди сме си говорили, че това не трябва да го има. А заради това го казвам. Имаме... Този закон е прекрасният пример в това отношение, как може да се намери за всяко нещо вариант. Нали? Българина няма как да... Имам някакво опасение, че много от обществените поръчки не се случват не заради административните органи, а по-скоро заради крайния изпълнител и самия му менталитет настроение. Точно така. Имам някакъв досек с строителни фирми, то не е малък и действително е много трудно да попаднеш на фирма, която строи качествено и в големи размери, пък си представям, нали. Да, точно пример, така, абсолютно е вярно. Магистрала или по-криви, ако щеш дори, понеже такъв е примерът. До сега ми е основно там. Да. Да ги махнем малките възлагания, явно е, че там все пак има поле за злоупотреби, колкото и да сме по европейски стандарт, винаги ще има... С европейски стандарт. Да, малка държава сме, познаваме се, няма кого залъгваме. Как се случват нещата, ако, да кажем, аз имам строителна фирма, искам да участвам в една голяма обществена поръчка от порядъка на 1 милион. Ще правиш магистрали. Да, или улица. Или улица, да. Ами изпълнителите, те подготвят, трябва да подготвят оферта, която се подава чрез централизирана, вече имаме платформа за обществени поръчки от 2020 година. Започна тя да работи. Тук само да вметна така настрани, че това е също един от начините и идеята, за която, нали, да се въведе тя, е точно да се ограничат възможностите за манипулиране на документите и за по-голяма. Моля? Постигнато ли е? Ами постигнато е с платформата. Специално. Смисъл, това, което се подава, ще го обясня по съвсем прост пример. Няма как да се махне. Оттам в момента, в който се подаде оферта, тя има времеви печат. Всеки един документ има времеви печат. Както от страна на възложителя, така и от страна на изпълнителят. Наистина и до сега не са известни да има въобще такава възможност да се прави, нали, манипулация, докато в предишния вариант изпълнителите носиха своите оферти в запечатан плик в администрацията на възложителят. Съответно там се входираха и се съхраняваха от самият възложител. И той е добросъвестен. И той е напълно добросъвестен. И всичко, нали, се случва по... не казвам, нали, по някакъв друг, нали, начин, но казвам, че е абсолютно по-вероятно да са се случвали все пак някакви такива манипулации, отколкото в сегашния вариант за прозрачност. Да, наистина това е доста така за нас. Между другото, аз не съм ти казал на тебе, но нали знаеш, че бях юрисконсулт в една финансова институция за лизинг и там участвахме в обществени поръчки. Да. И бях объркал документите на една от обществените поръчки. Много се бях притеснил. Ръководството тогава ме успокои, че няма страшно, защото така или иначе тази обществена поръчка не е трябвало да бъде спечелена от нашата организация. Тия неща знаят ли са наистина в вас, защото И си спомням, че така беше в плик тогава. Те са, така да се каже, публична тайна. Тези неща всички говорят нали, за това. Да се върна, нали, с пликовете тогава. Публичността се осигуряваше последният начин. След като вече са престояли съответните, нали, оферти едно денонощие обикновено преди самото отваряне. Тасват ли там като Боже. То няма. Да, то всъщност няма и как да се отворят, нали, на самия момент, защото тогава нали, се организираха публично заседание, в което назначената от възложителя комисия, на което заседание присъстваха съответно и кандидатстващите, нали, участниците в обществената поръчка и на място се разписваха пликовете. Самият плик, всяка една страница се разписваше от съответно от присъстващите и от комисията.
но в случаите, в които пък няма присъстващи, защото ти не можеш да задължиш участниците да присъстват, това е тяхно право, тяхна възможност да го направят, си остава само комисията с пликовете и сама се ги разписва съответно. Докато сега вече го няма този проблем. А сега това се случва през платформата. Офертите се съхраняват там, а всичко става онлайн, точно така. Офертите са криптирани и до момента на отварянето изпълнителите там преди крайния час, който е обявен за отваряне на офертите, си декриптират офертите, които като по този начин дават възможност при отварянето комисията, когато изтече този срок, тя пък има бутон за декриптиране, от нейна страна и тогава те вече стават съответно видими за самата комисия. Това е супер. Тоест аз не знам от вчерашният ден, не, на този етап те все още не стават видими за гражданите. Това е хубавото, което преди не беше така, защото по принцип и преди трябваше, по презумпция и преди е било по същият начин. Комисията няма право да отваря плика и да вижда какво се случва в него преди да дойде съответно денят и часа, в който трябва да събере на публично заседание и да отвори. Но това е все пак един процес, който не е имало как пряко да се контролира, защото не знаеш какво се случва зад вратата на стая еди коя си, примерно. Точно. Аз ще ти кажа. Четох един обвинителен акт за една дама, където беше ръководител на едно училище. Директор, разбирай. И в подобна ситуация, при отваряне, говорите за фактология едно към едно, прави се оферта за ремонт, мисля, че дали не беше на покрив, впрочем. И два плика, които са надписани от дружество А и дружество Б. В плика на дружество А е офертата на дружество Б, а в моя плик, където съм дружество Б, е твоята оферта. А няма нищо общо официално. Говорим за страшни галимации. Тук възможните варианти са два. Единият вариант в една такава ситуация е двете дружества да играят заедно, което между другото нерядко се случва и доста трудно. Да, абсолютно случва се да участват няколко свързани дружества, които са свързани не по смисъла на закона, така че да могат съответно да бъдат отстранени, а просто се управлява, да речем, от един човек. Разбирам. Неофициално правителите са съвсем независими. Хора, които нямат нищо общо. Които нямат нищо общо, никога не са се виждали, не се познават. Включително съм имала ситуации, в които съм получавала оферти, които идват когато бяха още на хартия офертите, с един и същи диск като опаковка. Една и съща хартия, то е видимо. Едни и същи правописни грешки. При това ти ги плащаш без където се вижда, знания. Просто въобще не е необходимо да влизаш в или да правиш някакви експертизи по... това казвам. Да не е единственото нещо, което е сменено, съответно е цената, за да може евентуално така и името на участника. Тук единствената ти опция... Това да се случи, според мен, не е ли така? Да, в момента все още е допустимо и съм повече от убедена, че се случва и то не е рядко. Тази система, макар и да предава някакъв вид прозрачност, не гарантира в абсолютно. Не гарантира, то няма и как да се проследи. По-скоро тук възможността е да се подаде сигнал от възложителята в Комисия за защита на конкуренцията по Закона за защита на конкуренцията, не по ЗОП. Обаче това не спира по никакъв начин гледането на това производство, не спира по никакъв начин нито обявяването, нито и класирането и евентуално възлагането на самата обществена поръчка. Какъв е смисъл тогава да... И точно така, аз също съм си задавала този въпрос, дали не е удачно в такива случаи това да възпрепятства. Но то пък
И така, защото пък ако възпрепятства, обаче пък ще се, нали, ако се спре производството по ЗОП, за да се разгледа това по Закон за защита на конкуренцията, ще се забави пък доста самата обществена поръчка, ако е нещо важно и бързо. Да, нека си представим, че става въпрос за държавна болница, например. Точно така, пак стигаме до... да има злоупотреба с права, наистина. Може би по-скоро самите санкции, ако се установи такова нарушение, самите санкции да бъдат по... Или пък нещо си представям с някаква гаранция, за да обезщети евентуално вредите, нещо такова. Гаранция за изпълнение е предвидена в Закон за обществените поръчки, но тя касае съвсем различно нещо. Тя касае качественото навременно изпълнение на самият изпълнител. Но то вече е при избор на изпълнителя. Но то вече е при избора на изпълнителя. За цената, ако искаш, по принцип, доколкото поне съм чувал, като се подават такива оферти, и се избира този, който е подал най-ниска цена. Това винаги ли е водещото? Да. Или се гледа и брой на хора, мога ли аз да го изпълням ли съответния кадрови ресурс, или пък имам дефицит на техника, или пък трябва да си направим някакво от ДЗЗД, от мен е техниката, от него хората, консорт, или нещо. Всичко това са възможности за участниците. Тоест, смисъл, те не подлежат на оценка това дали един участник ще кандидатства самостоятелно, ще кандидатства в обединение, дали ще ползва подизпълнител, защото нали, може да не е под формата на обединение двама участника или консорциум да се обединят за изпълнение на поръчката, може и да участват с подизпълнител, който да изпълнява определен дял той от тази обществена поръчка. Той трябва да се посочи изначално? Да, трябва задължително да се посочи изначално, точно и не само, че трябва изначално да се посочи, но ако се наложи по някакъв начин смяна на подизпълнител, то отново се преглежда. Той, освен всичко останало, трябва да отговаря на същите критерии, които са били поставени в поръчката и за самият участник. Да. Тоест, ако се изисква, най-общо казано, ако се изисква опита за изпълнението на подобен тип поръчка с сходен предмет в предходните години, нали, зависимост от... 5 години, примерно да си правил пътища. 5 години за строителство, точно така, за строителството е 5 години, ако е за доставка или услуга 3 години, то същия критерий съответно важи и за подизпълнителя, ако той ще изпълнява, нали, тази част от... И евентуално, ако го заместя, той ще ми е подизпълнител, обаче по някакви причини приключваме дейност. Новият трябва по същият начин да отговаря на всичките тези изисквания. А не формално да го сложа и да взема Гошо, който... Да. Като казахме пътища, няколко примера такива, които според мен е хубаво да се внесе някаква яснота. Едното беше за трамвай 5, другото е за графа, за магистралата може би не е удачно да говорим в момента, но това недоволство, което се надигна. Аз малко превключвам от чистата теория, може би към някакъв пример. Ако ти споделяш, ясно, точно се, така. Това недоволство, което се породи за тези, които са в столицата, знаят, говорим за трамвай 5, за тези, които не са, могат да отворят и да прочетат. Имаше едно забавяне, така не малко по мое мнение. Това ти как си го обясняваш? На какво се дължи? Възможно ли е не винаги държавата или възложителя или изпълнителя да е виновен, ами да има неща, които макар и да не се показват пред обществото, всъщност те да са основната причина заради забавянето. Тоест, винаги ли възложителя или изпълнителя е виновен или понякога... Разбира се, възможно са да има и обективни причини, които не зависят нито от възложителя, нито от изпълнителя. Най-малкото в строителството, нали, там определени изисквания, за метеорологичните условия, да речем, определени видове работи, които не могат да се изпълняват при определени условия, примерно при минус еди колко си градуса, не можеш да правиш по принцип. Бяха слагали, между другото, асфалт тук на Владая, на минус 10 вали с някаките да спече повече, примерно. Да, значи има такива обстоятелства, които наистина са извън волята на възложителя на изпълнителя. Но най-често причините са или във възложителят, или всъщност най-често в изпълнителя, защото вече в него е топката, нали? Процедурата се е провела, договорът е изключен и съответно, нали, той изпълнява. Това се дължи на много неща. От една страна изпълнителите на етап, когато са участници, много искат да вземат една обществена поръчка. Правят се някаква такава обща сметка, да речем,
как ще им протече изпълнението, ще могат ли да се вмъкнат в срока, но тя е доста за мен лично небрежна. Поръчката се взима, почва да се изпълнява и изведнъж се оказва, че на мен парите няма да ми стигнат за това. Срокът не е толкова... Да, обикновено излиза по този начин. Изключвам, пак казвам, случаите, където наистина е възможно причината да не зависи от самият изпълнител. Но това е, примерно, по-често случаите на определен вид доставка. Ти си обещал, да речем, компютърна техника. Обещал си, че ще доставиш определена компютърна техника. Дал си даже предложение за марка и модел. Дал си конкретни параметри. Ти си длъжен в офертата си да ги посочиш. Обаче обществената поръчка от самото и откриване до самият и финал, да речем, минават 8 месеца в случаи, в които, да речем, има и обжалване. И когато ти тръгнеш да изпълняваш, се оказва, че тази техника вече не е налична. Няма откъде да я внесеш, няма откъде да я вземеш, няма я по складовете и не можеш да изпълниш. В този случай, обикновено тук е и ролята на възложителя, все пак да постави едно такова пояснение и в техническата си спецификация и в условията на самата обществена поръчка, че ако изпълнителят изпадне в такава обективна невъзможност, има правото да изпълни при същите или по-добри параметри, така че да не... хем възложителя да не е ощетен, да няма съмнение за това, че изпълнителят е бил в по-благоприятно положение от останалите участници, т.е. че е изпълнил на по-ниска стойност, пък е взел парите за... Така. Така че има ги, тези възможности, когато говорим за обективни обстоятелства, които наистина не са не изхождат от самият изпълнител и от самия възложител. В другите случаи, за мен лично най-често това се случва наистина заради една такава кръчмарска сметка, която след това... Надценяват възможност. Тоест в идеята да я вземат. Но в идеята да я вземат на всяка цена, не пресмятат какво реално би им коствало, а пък и много от тях не са наясно с това, че има разлика в договор за обществени поръчки, макар той да е приравнен на един договор, който е по гражданското право, който все едно един договор по ЗЗД сме изключили за изработка, примерно. Не си дават сметка, че договорът по ЗОП е много формален. Всъщност там са заложени конкретни параметри, които не може да бъдат изменяни своеволно и на свободно избрана причина от възложителят или от изпълнителят. Тоест дори по взаимно съгласие? Не, няма такава опция. Има конкретни възможности, описани в Закона за обществените поръчки, при които е допустимо да бъде изменен договора. Тоест, много е стеснена възможността за това да се извършват такива изменения. Точно с цел да не се избяга от това, което е първоначално заложено и съответно, грубо казано, конкуренцията се прецака, тази, която разбираме се за едно, после ние ще си го направим както си искаме. Да. Но това затруднява самите изпълнители, защото трябва изначално да се предвиди всяко едно точно така. Може да излезе. Нали, затова им искат опит. 3 години за едното, 5 години за другото. Да кажем, в живия живот, така казват хората, нещата не се случват точно по този начин. Особено пък в строителството, ако излезе подпочвена вода, някаква река, нещо, ако преминава, това би ускъпило процеса, съответно би вдигнало цената на изпълнителя, но възложителя няма да може да си позволи поради всичките рестрикции да предостави свободен. Ако е наистина нещо непредвидено, то точно тук това е тънкото. В закона е предвидено възможността да се измени договорът, ако това са били обстоятелства, които възложителят не е имал как да ги предвиди, не е имал как да ги прогнозира, не е имал как да знае, че ще се случат. Война, например. Или пък има такъв случай пак за пътища. Те строят. В такъв случай влиза ли той в допълнителен затормозяващ документооборот за доказване, че това обстоятелство наистина пада в Разбира се, влиза. Да, той трябва, възложителят трябва да го докаже, той трябва да се подсигури, че ще има желязната теза след това, ако решат да го губят или ако е с финансови средства, решат да наложат финансова корекция.
Да, че той ще може съответно, нали, да я... Да, докато в граждански да оборот го това защити. няма. Да, Няма Случи се го. това. Непреодолима сила, форс-мажор. Ма ти дори като отидеш на... Или по взаимно Представи си го като съгласие се автосервис, разбират отиваш, също. за смяна на шарнир, впоследствие вдигнат колата и ти кажат, ами да, обаче ние трябва да сменим и това, и това, и това. Да. И ти кажеш ми добре. И ти казваш, ами добре, само че при обществените поръчки, ами добре, обаче трябва да докажете, че наистина Точно е било така. Добре, Да, включително има такъв пример е с строежа на един път. Дали не беше им, нали, един от отсечките на магистралите, не съм много сигурна, където се попадат на някакви археологически разкопки. Да, Не ето. е точно този случай, мисля, който на някакви археологически не разкопки ценности, нали, разбирам. които подлежат на специален закон. И съответно е трябвало, нали, да се предприемат някакви допълнителни действия от страна на строителя за запазването и за... И той спира. Ти като видиш нещо такова, предполагам, спираш, викаш. Ето това е нещо, Да, което няма как да точно предвидиш. така, обаче в същото време мисля, че беше, то ме с пътища най-вероятно така е било, нали, с европейско финансиране, е била наложена финансова корекция за това, че неправомерно е изменен договора и че е доплатено допълнително за тези дейности по нали, събиране, по опазването на това, на тези ценности. В крайна сметка, обаче, доколкото мисля, че и на последна инстанция възложителят беше спечелил, т.е. не се е стигнало, нали, до финансова корекция, но ето едно такова изменение на него. Той е минал през 2 инстанции, докато докаже, че... Това са нерви, енергия, това са време, нерви, ресурс, енергия, ресурс. административен ресурс, защото няма много кадри в тази област. Нещо, за което също, нали, ще споменеме. Може и сега да го кажеш, между другото, защото ние разговора си върви да не го изпуснем. Това е също едно от нещата, които са голям проблем в администрацията, липсата на кадри. Защо се дължи това? Защото обществените поръчки са крайно непривлекателни за повечето юристи. Ето, както казваш, ти на тебе ти е крайно далечно. На мен също щеше да ми остане много крайно далечно, ако просто по стечение на обстоятелствата не бях попаднала в тази сфера. А пък сега, да кажем, се занимаваш изцяло с такъв тип дейност. Да, не изцяло, но да кажем, че е едно от основните ми направления, с които се занимавам. И общото впечатление на повечето колеги е, че това е един изцяло така чиновнически административен процес, в който няма много право. Истината обаче, че това не е така. Имаме и гражданско право, имаме и административно право, имаме и процес, и граждански и административен, защото, както споменах, от една страна обжалването на индивидуалните административни актове, това са на възложителя за откриването на поръчка, съответно за избор на изпълнител вече, когато е пък накрая, нали, вървят по административното производство, след това по време на изпълнението, обаче и при проблеми, спорове с самият изпълнител вървим по гражданското производство, т.е. има си право също, колкото искаш. Да, има си доста казуси, които освен това самото законодателство е доста променливо през последните години. Да. И това също налага следене и повече работа от колеги, защото освен промяната в законодателство се променя доста динамично практиката. Аз съм срещала случаи, в които миналата година едно нещо се е решавало от Върховен административен съд по един начин, следващата година по различен начин. Или пък различните състави, едните, които разглеждат финансовите корекции в вас решават по един начин, тези, които четвърти, примерно, който гледа обществените поръчки, решават друго. Така че има определено веднага подсъзнателно аз мислех, че тези юристите. решения се различават заради това кой обжалва.
Не. Това е много интересно. Не е само заради това. Да си го помислиш. Да, не е само заради това. Сигурно, разбира се, има го и този фактор. Но причината е, че самият закон още може би не е чак до такава степен усъвършенстван. Може би за това толкова често се налагат и тези изменения. И доста превратно се тълкува. Особено един път, че някои неща още не са, нали, или на пръв поглед не изглеждат толкова ясни и след това в практиката възникват някои въпроси. Другият път е пък, че се търси под всякакъв начин как да се извърти една определена норма, така че да в един случай да е угодна. Да. Добре, момента с цената. И на това се и дължи на тази разлика и в съдебната практика. А момента с цените и с плащанията, защото имаше така един случай, пак се върна пак на магистралите, защо в някои ситуации, в някои обществени поръчки, което за мен лично е странно, възлага се някакъв проект, който е на така значителна стойност, говорим за милиони, и как се преценява кога да се плати цената? Защо понякога се авансира цялата цена? Защо понякога се плаща на части? Защо понякога се плаща в края? Или е съобразно отделната поръчка и съобразно критериите, които са заложени в нея? И кой ги определя тия неща? Хубав въпрос. Това е изцяло в оперативната самостоятелност на възложителят, освен ако по определен проект или нали, програма финансирана средства от Европейския съюз няма някакви конкретни там заложени изисквания, което как да се направи? Да, като плащане, което аз като цяло не съм срещала, така да се каже до сега. Повече това е в оперативната самостоятелност на възложителя, като съответно се съобразява, разбира се, вида дейност, която ще се извършва. Нали, сега за строителството наистина е логично да има авансови плащания. 100% авансово плащане за строителство ми звучи повече от абсурдно. Много често това се търси, примерно, за да могат да се усвоят, да се възложи поръчката и да се усвоят някакви средства от някаква дали ще е национална или европейска програма или бюджет. Примерно да определена. Мога да дам пример с бюджетни средства на една организация. На тях им свършва съответно финансовата година декември месец до 20 декември, така най-общо казано. И на тях им остава някакъв излишък, който излишък те искат да опозотворят, защото то, доколкото нали, съм наясно, те не е сигурно дали тези средства ще могат да се прехвърлят в следващата финансова година. Могат да им ги вземат. Могат да им ги вземат, точно така. И с тази идея... Да, точно така. Няма излишъци, няма уплътнява. Точно така, с цел, за да не остава нали, нищо да могат да се опозотворят тези пари. Да. Много мисля за хората, човек. Да. Виж, нали? И за това се и правят и тези авансови плащания. Виж какъв парадокс. Гражданин е някакъв спестовник. Той къта там всичките пари. Каквото има, гледа да държавника. Държавника да, харчи. Е широка душа. За обществото. Да. Няма как да не го отречем. Смисъл, работиш в много конфликтна среда. Естествено, защото се касае за големи средства. Това, което говорим тук, сякаш някакси защитаваме възложителите. Разбирам, че закона има превенции и какво ли още не. И че има злоупотреби. Просто аз бих добавил в материята не само всичко това, което изреди административно-гражданско, ти имаш и ЗЗД, търговски закон, АД-та, какво ли още не. Точно така, да. Така че действително обществените поръчки са сложно нещо, макар и да, закона е един от правна точка, но след това докосва още много. Още повече, че извинявай, че те прекъсвам. Това, което не успях преди малко да кажа е, че нали, ролята на юриста горе-долу изяснихме и че за мен лично е задължително по-голямата част от един такъв екип да бъде или, как да се каже, до всяка обществена поръчка трябва да има един юрист, но цялостната документация се изготвя в сътрудничество с колегите, които имат компетентността от съответната област, защото нали, един юрист няма как да знае какви трябва да бъдат параметрите за едни компютри, на какви условия трябва да отговаря един софтуер, на какви параметри и изисквания нали, трябва да отговаря едно строителство извън общите, нали, които са известни по закона. По ЗУД. Там се включват страшно много служители с различна компетентност. Дали ще бъдат инженери, дали ще бъдат IT специалисти.
или във всяка сфера, област, която дали ще бъде човешки ресурси, така че без тяхното участие, без тяхната експертиза, със сигурност няма как да се гарантира, че една обществена поръчка ще бъде качествено направена и съответно качествено изпълнена. Защото ролята на тези експерти, освен за залагането на тези параметри, които трябва да бъдат в максимална степен прецизни и коректни, след това те най-често са и в комисиите, в които отговарят и за самото изпълнение. И те трябва да следят точно това, дали всичко това, което те са заложили, е спазено. Тоест, тук вече ние нямаме толкова работа на юриста, по-скоро е за консултиране вече с самият договор, но с параметрите на договора и какво той позволява и не и съответно изменения, но самото живото изпълнение, същинското това, което чакаме, се проследява от хората, от които имат съответната компетентност за областта, за която отговарят. Добре, а само тези, които са в тази комисия, само те ли следят, например? Сещам се за случай с жълтите павета. Може ли аз да подам сигнал за това, че строителя Борислав за пореден път ще прави жълтите павета, защото или не влага същите материали, които са по обществено. Можем, разбира се, че можем и в Държавна агенция за държавен финансов контрол, АДФИ, тя приема съответно жалби, сигнали от страна на граждани, т.е. извършват се проверки и по конкретни сигнали. И съответно това е един от способите и начините, по които всички ние може да упражняваме някакъв вид контрол. Масовият случай на повечето от нас е, и това, което аз наблюдавам, е коментирането в социалните мрежи. Включително и то на влагането на доста така голям ресурс, като снимки, коментари, чак обяснителни записки, това защо е направено така, като трябва да бъде поиначе. Е хубаво това. Един път може да се направи пред възложителя, не е казано задължително да бъде върху одитираща орган, който упражнява пряк контрол, може да бъде входирано директно и до самият възложител като подаване на сигнал. Те биха ли взели отношение според теб? Има ли такива случаи, където самия възложител взима отношение по подаден сигнал или по-скоро ще каже: човече, ти не ми обяснява, аз ще си го направя, аз съм възложител, за да трябва ти да ме изкажеш на АДФИ и АДФИ да ми почука. Да, според мен със сигурност стига, разбира се, да не става въпрос за нещо съвсем така маловажно, не да злоупотребяваме и да те нещо, затрупваме. което точно така е равно. Според мен би се взело предвид от страна на възложителя, защото административно-наказателната отговорност, която е предвидена за него в закона, не е никак малка. Обикновено тя е определена в процентни стойности от прогнозната стойност на една обществена поръчка. Примерно за 40 милиона, да речем, за различните нарушения са различни процентите, но примерно да кажем 2%. 2% от 40 милиона не са никак малко, като преди. Така, като преди това бяха поставили определена, има и таван граница, 2%, но не повече от 20 хиляди лева, примерно. Сега тези горни граници са завишени от края на миналата година, т.е. и така страха от санкции също се увеличи. Подсъзнателно веднага се запитах, има ли глобени? Има глобени възложители, но като цяло не е така масова практика. На какво се дължи това, защото възложителите са страхотни или в резултат на нещо друго? Само момент. Той възложителя би бил глобен, ако евентуално заплати при лошо неизпълнение. Но не би бил отговорен при лошо неизпълнение. Разбира се, ако е санкционирал, точно така, ако е санкционирал, ако е санкционирал съответно конкретният изпълнител, защото в договорите са предвидени размерите на неустойките, при какъв случай, как се предлага, като те пак, между другото, не са ниски така размера като цяло на неустойката, както се казва, на ръба на прекомерността в повечето случаи се дава, т.е. винаги да е максимум. По колко договора са налагани санкции или е задържана някаква сума? Най-често масово са финансовите корекции. Това са средствата, които постъпват от европейските фондове и програми, тъй като там имаме един така, как да го кажа, управляващ орган, който обикновено стои в администрацията, която е по-висшестояща
или пък е самостоятелно като изпълнителна агенция, примерно тази оперативна програма конкретна. И тя извършва одит върху обществените поръчки, които са изпълнявани и са протичали по съответен проект, който попада в тези средства, нали, които са отпуснати от тази програма. Тоест там, където има външен мониторинг, има повече санкции, отколкото при вътрешните. Правилно ли те разбирам? Тоест, когато ни следят отвънка, аз такъв извод. Като че ли с европейските средства, да, нещата са там наистина Сякаш така излиза. Да, са по-чести. Но защото там всяка една обществена поръчка има. Просто е малко по-различен контрола, докато с поръчките, които са финансирани с европейски средства, подлежи на преглеждане всяка една обществена поръчка, защото средствата се верифицират от този орган. Тоест, за да управляващият орган, за да пусне средства към съответния възложител за тази обществена поръчка, той трябва да прегледа цялата обществена поръчка. Ако не намери нарушения, тогава съответно да отпусне съответната сума. Като има наредба, по която се определят съответно санкциите, но и там мога да кажа, че доста често се случва една обществена поръчка, която да е за 100% за мен лично финансова корекция, накрая да стигнем до скромните 5%. Мисля, че нещо подобно беше и с поръчката с графа. Където в началото се говореше за 100% финансова корекция за самата обществена поръчка, което означава, че всичките тези средства остават за бюджета на самата администрация. Тоест, че няма да ни ги даде. Ремонт е безплатен. Така ли? Остава си за сметка на то, който го направи, няма да ги даде. Няма да ги даде. Ще остане за сметка на Столична община, за наша сметка. Разбирай. В крайна сметка, доколкото знам, мисля, че остана 5% финансовата корекция за цялата обществена поръчка и за изпълнението. Къде бяха 100, къде отидаха на 5. Така че и там също има едно така старание, ако може, нали, да не отиваме на максималните санкции, колкото е възможно в по-нисък размер да останат. Това, тук някъде ли... Което е така и двояко, между другото малко, защото от една страна възложителят печели, нали, по някакъв начин, защото не печели, нали, не е толкова ощетен с тези размери. От друга страна, за нас също е добре, защото тези средства после се взимат и всъщност за сметка за нас. Тоест, ако да речем ни 40 милиона сега останат за сметка на Столична община, утре ще възникне въпроса, защо нямаме строителство на детски градини, на други неща. Защото 40 милиона. Защото 40 милиона са отишли по така. А в същото време тази отговорност е за самата администрация, нали, тази финансова корекция, докато контролът и санкциите, които се извършват от АДФИ, отговорността е лична, т.е. там пряко самият възложител носи отговорност за това, което се е случило. Нали, Тук някъде ли идва всъщност госпожа Лаура Кьовеши, която действа. Така. Тоест, наред с тези всичките неща, идва и наказателната отговорност, защото имаше така няколко новини, изгърмяха хора, акция на Европрокуратурата, европрокурори и така нататък. Аз го казвам, защото ние сме горе-долу май в края на, за съжаление, може би ще направим още един епизод, защото на мен лично ми мина така бързо. Знам за теб и може би, защото ми е интересно. Има доста неща, които още може да не разкажеш. Искам само за финал. Добре. Действително е сложна материя. Какво трябва да очакват хората, които искат да участват в обществени поръчки? Как могат да се възползват от твоите услуги? Ти какво им даваш като стойност и като съпорт? Да разкажеш един такъв процес. Можеш ли една нова строителна фирма, която иска да участва, да я съпроводиш и евентуално да спечели обществената поръчка? Да, точно така. За мен лично самите участници също трябва да, не само както страна на възложителите, но и самите участници да разполагат с един стойностен и сериозен екип
за подготовка за тяхната оферта, за която да е обществена поръчка, даже не само в сферата на обществените поръчки, за да могат един път те да предложат едно професионално решение на възложителите и също време и те да си спестят главоболя след това при самото изпълнение, защото има изпълнители, които наистина просто от недостатъчно познание в тази сфера и липсата и от тяхна страна на такива проблеми. Тоест, така че трябва да се правят професионално нещата. Да, според мен трябва да се ползват и от двете страни достатъчно квалифицирани кадри, за да не се случват много добре казано и от двете страни. Тоест и той да бъде с точно ресурса, така, който да осигури изпълнението качествено и отделно от това да се движи правилно и документите. Точно така. Добре, аз много ти благодаря. Съжалявам, че така, поне на мен пак кам бързо ми мина времето. Много ти благодаря, че дойде и обясни. Може да направим друг епизод. И за днес мисля, че можем да кажем толкова. Да. Така. Надявам се, че сме били максимално полезни и поне сме успели да хората да знаят. Ориентираме хората защо. Ако някой иска да му проведем, според мен в обществените поръчки не са толкова сладки парите, внимавайте. Точно така. Професионалисти, които да ви помагат. Най-малкото едно мнение дали можете да се справите и какво точно крие като рискове от колегата би било крайно необходимо, да. Добре, казваме до скоро в такъв случай. Чао на всички. Чао.